Какво означава диета? Има ли хляб, който убива? Да, убива. А има ли хляб, който лекува? Без задръжки. Само истината. Казвам добре дошъл на майстор пекар Георги Левтеров. Благодаря ти, че отново сме заедно. И аз благодаря, че ме прие. Майстор е директно. Без задръжки. Само истината. Както винаги. Значи много е лесно един човек да разбере, че е свободен в момента, в който той разбира, че говори само истина. Когато един човек започва леко да лъже, той загубва своята свобода. И затова пекарите сме свободни хора. И нашата професия е свободна. Ние сами ставаме сутрин рано. Сами замесваме, сами изпичаме, сами от нашите ръце хляба предаваме. Да. И затова много по-голяма част от нас сме малко, как да кажем, може би странни за хората, но именно ние сме тези, които сме извън колелото на живота. Ние всеки Божи ден гледаме пред нашата пекарни как хората търчат, борят се за битието, борят се с някоя банка, кредит или лош шеф, борят се с времето, за да измият новия си джип. Някоя майка гони детето си, защото просто не е слуша. Всички да взимат при нас хляб. А ние сме тези, които сме извън тяхното колело. Гледаме как живота минава и именно затова сме свободни и сме говорим истината. Разбира се, тези, които имат пълно право и са заслужили правото да се нарекат пекари. Тъй като има и разбира се, като може би във всяко едно учение има и тъмна страна на пекарството. Само истината. Не е ли малко страшно сега да кажеш неща, които мисля, че много рядко са казвани публично? Значи, една истина да се кажеш, да, може би хората се боят, от какво да се боиш? Не знам. Имаше една реклама на времето, нали, какво беше там на памет, няма да рекламираме марка, нали, но там не знам си какво дава крила. Ага, да, да. Нали? А пък истината да. Дава не крила, истината дава душа. О, това е много хубаво. И именно заради това, че и затова оттам идва който човек, който знае истината, проповядва истината, той е душевно, бих казал, свободен. И не само свободен, и ненатоварен с лъжите човек. Майсторе, хляб, който убива. Има ли такова нещо? Има, разбира се. Хляб, който убива. Не говоря за отрова да има в хляб. Да, да. Говоря за хляб. Да, има. Има. Има такава. Но мисля, че да започнем от основата на хляба. Значи хляб без зърно, т.е. без брашно, няма как да стане. В момента основно знаеш, че и както и в България, както в целия свят, земеделците обработват земята, правят зърно, различни типове, заради това са пшенични зърна и други видове зърна. След това зърно правим примерниците и ставаме брашно, с което ние правим хляб. Една от най-големите митове, бих казал, чист мит и откровенна лъжа, че съвременните зърна са вредни, измислени в лаборатории, абсолютно изкуствено направени. Има и това, книги в тази посока издадени. Да, има, има. Да, съм книги, виждал. Да, има. Има хора, които вярват именно в такива неща. Има хора, които вярват, че ето как една лъжа става, става истина и хората вярват. Ето, всички знаете за хималайската сол. Да. Само, че много малко хора се замислят, че на етикета на всичката хималайска сол е написано, че тази хималайска сол се добива с открит способ, т.е. в открита мина, подножието на Хималаите, Пакистан.
Искам да всеки от нас работи с интернет. Прекрасен чичо Google има прекрасна система Map карта, където даже има снимки от космоса, може човека да погледне. Все пак тая шахта би трябвало да се вижда от космоса, тъй като тя дава сол за цял Китай, за цяла Индия, за цял Пакистан, за да стигне даже до селското магазинче в България. Боя се, че не трябва да сме изяли хималайте, майче. И да са станали с 2-3 км по-ниски. Един прекрасен пиар ход, че гималайската сол е от гималайте. Тоест ти казваш, че хималайската сол, която няма се нищо продава с хималайте. В България и в Европа, да. А и прекрасен пиар ход. Това е прекрасна каменна сол. Няма да казвам, не искам да казвам, нито държава. Но веднага ви казвам, че това с хималайте и това всеки един учен може да го докаже, като просто прави анализ. И сравни сол реално от хималайте и сол тук. Просто не може такъв вариант и такъв обем да направим сол. Е това малко като бирата от хмел да и същата прави. Работа е като лъжата, нали? Ето, хмел. ГМО продукти, първото, което е на територията на Евросъюза до ден днешен, на пшеница, ръж и въобще ГМО продукти забранено със се. Не бъркайте. Ето какво бъркат хората, които ни четат и не разбират въобще книгите. Казват, че има институти, ние имаме така наречена там хибридна пшеница. Забежете какво сложно, до каква сложна дума. Хибридна. И аз, като млад, красив все още мъж, ако Господ ми даде, ми даде и жената, ако не ме бие, и аз се влюбя в една китайка, то моето дете ще е гибридно. В нашите институти, и не само в нашите, и в европейските, даже в Израел, най-силният институт по тази тема, в Украина, в Русия, в Англия, навсякъде, тези институти, това са институти, които разработват хибридни, природно смесени сорта. С други думи, събират едната раса с другата раса. И гледат поколението, кое е по-здраво, по-хубаво, дава повече, има по-хубави мускули, са сини очи, но това не е фалшиво. Това нещо е направено посредством Божията сила и любов между два различни сорта зърна. Така, заблудите. Хималайската сол не е хималайска сол. Аз се опитах да подхвърля нещо за бирата и хмела, защото нали, бирата се правила от хмел. А пък, не знам, може би в една държава се консумират милиони тонове бира годишно. Съвсем грубо го казвам. Още от древни ги. А пък хмел, аз в България съм виждал на едно място май да се сее. Значи, по принцип, не всичката бира се прави от хмел. Сигурно? Да. Сигурно. Значи, искам да кажа, дали има някаква връзка с хималайската сол? Не, не, не. Там е корно, имаме оризова бира, не забравяйте също. И в България масовата е... Да, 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 но имаме, там по бирата е корно малко друга Мария Дедиката. Ако говорим за зърно и за брашната, въобще по принцип, значи, проблема е в това, че в момента целият обем на планетата, обрабатваме земи, които раждат на някои места по две реколти, за съжаление не стига да нахрани в момента населението на планетата. И затова се прибягва до такива хибриди? Не, тя се прибягва до тези хибриди много по-рано. Истината е много по-отдавна. Истината идва, че още в уния времена на всеки 3-4-5 години имало гладна година. Говоря още за средните векове, та и по-рано. Хората са научили да избират най-здравата реколта, за да може тя във всякакъв вид атмосферни условия, тя да даде реколта, да не боледува, за да може да има какво да яде. В момента проблема не е в обема. Проблема е, че населението стана повече. И е факт.
за съжаление. И това не че е станало повече, аз напротив, аз имам три деца и дай Бог да имам, дай Бог и четвърто или пето. Това са все хубави неща. Проблемът е, че самият човек живее без да се замисля за последствията и в стила, в който живее. Колко повече ние сме на планета, толкова по-скромно трябва да живеем. Да. Трябва да разбираме същината и близостта ни с природата. Да разбираме какво става и какво и как да й помогнем, а не да я разрушаваме и да живеем потребителство. Да. Само за последните няма и 200 години, ние сме съкратили живота и сме почти разрушили почти цялата екосистема на планета. Само за 200 години. От какво? От алчност? От потребителско? Да. И както дали аз, човек, който вярва и в не само в, но да кажа, че нашите ни от старите пекари казват така. Ще дойде време, това са едни дебели книжки, които не всеки може да чете, и дам конкретно написано. Ще дойде време, когато човека ще има препълни начиния, когато не може да еде без да се отрови. А ние в момента това го виждаме. В срока на годност имаме консерванти. Всякакъв тип. Аз съм убеден, че ще минат сигурно 1000 години и някой ще намери такава вафла няма в световния измисъл, например вафла Филипополис, опакована. Де, че може да има. И прекрасно ще опита и нищо няма, защото да, тя е направена на съвест. Тоест, това в зърното и хората си мислят, нали, правилните, правилно мислят. Ето едната страна на монетата. Другата страна обаче на монетата е там, където хората не вярват в прости неща. А прости неща, че нито един фермер няма да повярва на нов вид пшеница, когато той вече години подред работи с един вид пшеница и тя дава добави кота, и на него му трябва повече. За какво да е смени? Всяка една държава има разработени свои хибридни сортове пшеница. Нашите български сортове се смятат за едни от най-добрите в Европа. Не като най-много даващи, а като най-ценни, като продукт хранителен по тяхните свойства, обема на витамини, минерали и всичко, което има в тази пшеница. Разбира се, и по обем. Да, да, среден обем. И затова България има така буквална смисъл, с гордост мога да кажа, цял ред от български сортове, хлебна пшеница и не само. Нещо хубаво да чуем за България. Да. До ден днешен, разбира се, активността и на западни фирми, основно България, тъй като за последно време Америка има доста американски има структури и това за корпорации, те активно се опитват България да вкарат, как се казва, техни сортове, красиви, много симпатични, но за съжаление България не е традиционалист. Т.е. ново няма да работи. И оттам идва въпроса друг. И хората казват, нали, ето хляба убива или не убива. Давам пример. Това вече е до технология на направена хляба. На времето български държавен стандарт в онова соцвреме социалистическо, одобрен от правителството тогава 1956 година, има конкретика как хляба трябва да се прави. Всеки, който се занимава с производство или вкъщи има се опитка, знае, че в хляба има няколко основни понятия в неговото правене. Това е понятие замесване, понятие първа почивка, да починете стоп след замесване, оформяне на какъв вид кръгъл или правоъгълен, какво искаш да правиш, пак почивка след като си го работил, след почивката печене, след опичането и стиване. Накратко ви написах, половината, току-що ви разподелих, половината учебник по хлебопечение в университета в момента. Само, че те го пишат с други букви, аз за две изречения. Но, време отнема това? Но, по български държавен стандарт, първата почивка е 4 часа, а имам още оформяне и втора почивка. Един нормален хляб, докато стигне на стилаж отпреде,
фурната или в ласката или гаската да го натовариме и да го закараме по магазина Коопа, но 7 часа му трябва. Докато в момента съвременните заводи, които между прочим са изобретени на западния свят, и те не са нещо лошо, те са направени с цел на добро, само че се получи както винаги лошо. По точната линия, масовото производство на хляб за кратко време, огромен обем, се ражда когато за 1-2 години подред, малко повечко, цяла Европа лежи в окопите. По 5 милиона хора с двете страни, говоря за първата стомата. Тези мъже искат хляб сутрин, обед и вечер. Занечиските фурни по това време са се справили за такъв обем хляб на ден. И тогава едни италианци от американски происход измислят по точната линия. В момента този вид технология, всеки един човек, който влезе в магазина и я вижда. И си купува всеки ден, без да се замисли още това хляб ли е, или как са го направили, защо е направен и какво ли е изпълнено за да стане. Ние говорим вече не за занаичество, не за изпълнение на български държавен стандарт, където всичко е бавно, плавно и това са естествени процеси на ферментация, на надигане, на почивки, на всичко, което се случва в този жив организъм хляба. Между прочим, знаете, ето да развенча един мит също. Насякъде гледате реклами жив хляб в момента. Нали? Там, хляб с клас, жив хляб. Значи мога отговорно да кажа. Когато хляба излезе от пещта, той е труп. Той е мъртъв. Тоест, жив хляб няма. Жив хляб има. Ако го ставите на определена температура, с определена влажност, някой налонов плик, може би след 4-5 дена, може и да оживее. Но това ще бъде друга цивилизация. Тя е една малка, зеленикаква, но понякога червеникаква. Тя, разбира се, ще се старае след милиард години да завземе галактика. Такава червеникаква ядахме в казармата, като новобранци ни давахме. Между прочим, страшно опасно. И така ядах. Да. Значи... Ето, за живия хляб. Пък една пиар реклама. Същото, което да се върнаха пак към зърното и технологията. В момента да довърша на технологията. До тога ме стигнала съвременната технология в направа на хляба, че една поточна линия, т.е. голям хлебозавод, завършва производствения цикъл от изсипване в машината за месене брашното, до нарязване и опаковане на хляба, изтиналия хляб, 1 час и 54 минути. Така, може както да както има една българска поговорка, този хляб убива ли? Този хляб или за мен е хлебно изделие, хлебно изделие, което наистина бих казал, че е опасно за нашето здраве в големи количества. Тъй като това е нещо, което е заличило напълно хилядолетната история в направата на хляба, тя е над 15 000 години. Това са не едно поколение пекари и не само пекари, хора, баби, традиции, за да може да нахрани човека и да направи основното евтино. Най-ценното на масата да е най-евтиното в магазина. Да е най-достъпното. Споменах в началото мая и квас. Каква е разликата? И... маята. Ти нали знаеш кой е измислил маята? Абе, чувал съм, а сега ма е смисъл да не се изложа. Чувал съм, че това е по подобие на маргарина, изобретение на нацист. Ама не знам дали е така. В 3 години до априлското въстание, 1873 година, в Париж излиза закон, с който забраняват отварянето на пекарните по-рано от 4 сутринта. А в 6 трябва вече да има хляба. Двама братя Люсафър,
Преди това имат прекрасно до Париж една малко, бих казал, цехче, мини производство за направата на ябълков сайдър. Сидър, напитък, алкохолен, слабо алкохолен напитък. Това се правят ферментирани ябълки. Разбира се, как им е дошло до акъла или някой им е помогнал. Те решават тези обелки ферментирани, не да ги хвалят на прасетата, защото изглежда прасетата след това са били доста весели. Те решават, изглежда се получава някой пекар с сетили, да добавят в тези ферментирани обелки, разбира се, вода пак, да, разбира се, брашно, да изчакат, да прецедят тази вече получена култура, т.е. първа плодова закваска, буквално е смисъл спонтанна, да се сетят да гидритират. Други думи, като ние правим домашно сирене, ако знаеш българин, нали знаеш, че е гениален на теб, направим домашно сирене. Нашите баби как са махали водата от сирене? На слънце ли са го пекли? Как са махали водата, чак сега? По тежест са го слагали. Дървен калоп, камъка отгоре и да тече. А по-лекото, по-мекото сирене, да викат в една кърпа линена и са го вързвали и една копа и събират. Дали? От самата тежест, то да си изтече. Ако по-твърдо сирене с едни речни камъни, по същия начин хората решават да добавят малко меласа, захар, за да могат да стопират самата ферментация при наличието на много захар, много захарност. Добавят, разбира се, ниша степшинично, което е просто материал, те не го едат, едат корено друго нещо и организират първата пекарска гебичка, изолират и правят първото купче мая, като стартова култура за пекарните. Значи не са нацистите. 1873. Да. До начистите има, може би, едно още 40 години. Така бях чел просто. Не знам да. А, той има още цел, че в момента днешната мая се произвежда в една южна наша съседка държава на, на кости на животно. Лъжа измамо. Просто лъжа измамо. Истината е друга. Маята, това е стартова култура на пекарска гъбичка дрожди, която в правилно нейно използване, както би трябвало се използва по Болски държава в 1956 година, не както пишат в магазина, един човек трябва като види, там е, всеки от вас сигурно е купувал за жените си, купче мая 48 грама, 24 грама за килограм брашно. Аз като пекар ще ви кажа, че с 24 грама мая аз ще направя 240 кг хляб. Тъй като пак казвам, това е стартова култура. Обаче тази стартова култура може да работи бързо. Именно е това бърже и бързо разреши масовото производство на хляб и това, което виждаме в къщите на хората, че е сега замесам едно тесто и след един час пекам и кици. Да, ма си губи вкуса. Живота е друг. На самата технология в направа на хляба Господ всичко си е дал от памти век. Ще направим сравнение между бързо и бавно, за да мога да направя едно един пример. Ето, Ники, ти си преживял този живот до своите си 43 години и половина, до определен уровен. Имаш 2 автомобила, 3 гаража, 15 къщи, 2 басейна, 5 деца и така нататък. И криволял си се справил. Обаче аз като Господ Бог ти давам още един шанс. Това всичкото да го направиш по-добро и по-качествено, обаче за 10 години. Дали ще се справиш? Как ти мисля? И дали това, което ще направиш, ще е по-качествено, по-като ти сега стигна за 43,5? Да, това, което се предложа в завода, е именно е под тази бързата технология. Хляба е жив. Защо жив? Бухналия хляб, той се прави от буквален смисъл. Това е симбиоз между пекарски гъбичи дрозди и диви, които са в природата. Даже в теб има поне 4 щама и в мене също. И того 8. Даже го мисля, но факт. Ние без тях не можем да живеем. Те са навсякъде.
Ние не ги виждаме и някакът каже, аз няма да ям мая, да жестоко се лъжи, пълна лъжа измама и така. Напротив, мога да кажа, че за някои болести даже е полезно да се яде. За гастро неща говоря. Но в случая, когато са нарушени всички тези технологии и традиции, ние получаваме отровно нещо. Просто реално отровно нещо. И хората сега, това го едат. Да ти попитам малко повече. Обърках се малко. Да едем ли хляб? И какъв хляб да едем? Значи хляб направен или сами си първо. Сами най-добрият хляб е този, който сам ще направи човек, в принцип. Но като не може, поне трябва да намери човек, т.е. пекар, който му има доверие. Да си купиш хляб, не да отидеш в магазина и си избереш... Е, това е за мен, е това. Не. Хляба, това е, ти избираш най-основното в твоята храна. Най-важното. И човека, който трябва да прави хляба, трябва да му имаш доверие. И точно това доверие ражда магията на хлябата. Да. Аз като твой личен пекар, трябва да се старая и да знам всичко ли е нормално с твоето семейство. Тега, как да имаш личен пекар сега? Кой има личен пекар? Аз съм личен пекар, но за около 300 семейства. Сериозно? Толкова не са ми моите клиенти, аз повече хляб не мога да направя. Аз съм човек за наичие. И аз знам проблемите и успехите на моите си постоянни потребители. Защо? Защото тези хора имат нужда от това, което аз, например, разбирам. Ето, може ли хляба да убива? Може. Може ли един бял хляб да убие един човек, страдащ от диабет? Може. Но може ли един пълнозърнест полезен здравословен хляб да убие един човек, който страда от язъм? Може. Може. Кой хляб е по-полезен? Да. Няма неполезен хляб. Гледна точка. Има умение, умение и знание какво и как да се едат нещата. Което казвате на самото начало на предаването, какво означава диета? Диета не е думата лишение, не може. Не. Диета в древногръцки означава начин на живот. А начин на живот, както казва самото начало, е скромност и знание какво е, с какво да консумираш, да едеш и да получаваш удоволствие. Благодаря ти за тези думи. Значи в една от най-известните диети, начин на живот, се води, тя е много стара, средиземноморска диета. Дамите четат по интернета и изпълняват. Но никой от тези дами не забелязва, че основата в тази диета са зърнени храни. Макаронини изделия, т.е. други думи, пасти, и хляб. Зеленчуци, много малко месо. Удивително. Ето българина, до толкова са ни извратили в това консуматорство, ники, че българина си мисля, че тигана е наша национална кухня. Което никога не е било. Българина, не толкова отдавна, а до 44-та година, ни основно ни не сме и знали какво е думата пържен. И съветвам хората да опитат по същия начин една хубава българска свинска пържолка да се я запържат с шарлан, а не с олио. Да, не мисля, как звучи. Не, освен шарлан. Екстра вържен. Да, ние сме чуждопоклонници. Екстра вържен. Аз само екстра вържен ползвам. Да, значи хората си мислят, че ето подавам, се върна я пак за зърното. И на твой въпрос може ли хляба да убива? Значи, ето... Съгласи се, звучи много... Много брутално. Еми, ако знаеш колко пък войни са се случвали заради хляба и колко заради хляба са убивали и колко заради хляба са предавали. Но това е историческата част. Да, това е историческата. Ако говорим здравословно, ако иска един човек спокойно да приведе, той трябва да знае основата на самата същност в цялото съществуване. Баланса в това, което консумира, това, което мисли и в как това нещо се приготвя. Баланс. Това е вълшебната дума, може би. Значи, умереност и баланса.
Но то така и в отношенията на хората. Ти не можеш да си само добър, не можеш да си само лош. Така и същото, което е, и най-хубавият човек е този, който разбира какво е лошо и прави добро. Нали? А когато се види това нещо по средата, именно баланс. Пример. Българина най-много ги обичам такива хора, които влизат в пекарната и пръвно вика майстор до вечера, си готвим боб, дай ми един пълнозърни скляп. Нали, нищо сложно. Пълнозърни скляп за боб, класика за българи. Да, но не. Пълнозърнистия хляб е тежък хляб. В него има фибри, остатъци от трици. Това е тежък хляб. Нашия организъм трудно го обработва и го преработва и му изисква време. Боба, всички знаем, че е достатъчно тежка храна. Още повече българина е свикнал боба да си го прави мазничък, да направи една запръшка с пръшки, да има достатъчно количество лют пипер и това нещо го удрете в стомаха си. Докато, примерно, белия хляб към този боб, белия хляб се освоява веднага. И да, май вреден. Не е вреден. Няма невреден хляб. Тоест няма вреден хляб. Просто няма такъв. Просто хората не знаят какво да го хапат. Колко е по-бял хляб, толкова по-ви е тежка храната. Колко ви е по-лека храната, толкова ви е по-тъмен хляб. Други думи. До вечера се прибираш в къща, отваряш едно прекрасно наш български сорт, сорт вино, което от сегашните младежи даже не го помнят, примерно гъмза. Да. Те в момента те са на каберне сивиньон. А пък аз казвам гъмза. Режеш си от огнишкия кашкавал, докаран горе от Родопите. И току-що си припичаш на тънка филия ръжен хляб. Току-що ти изглеждаш като прекрасен монах в манастир. Та те хора са живели по-малко. Или на празници. Българи навърти едно чеверме. Носят ини жени ни пити белите пребели. Но чевермето лека храна ли? Това мазно овнешко, шилешко. А? Тежка храна. Даже на времето кръците от това, между прочим, пак такъв един обичай останал, пак от едни дебели книги, които ни пекарите прочитаем. На времето пекара, който е лъгал в размера на хляба, са го наказвали по много интересен начин. Неговата алчност, те са го държали гладен в седмица, след тая седмица са му давали току-що сготвено овнешко мазно месо, горещо-горещо. В момента, в който той се наяждал, са му сипвали гърлото ледено студена вода. Ау! Страшна смърт. Та ние затова пекарите знаем какво е истина, какво не е. Между прочим, това е записано още в няколко други книжки, които се намират все още в Света гора. И това са едни наказания, едни книги за устройство на Древен Константинопол. Но, кое е полезно, кое не е? Ето хората казват. Глутен, глутен. Глутен е един сложен противник. Да, има го в пшеницата, има го в връща, има го в много други зърнени. Няма го в ориза, няма го в царевицата. Няма... Какво значи тогава хляб без глутен? Не, хляба без глутен е точно това. Да няма зърнен продукт, който се произвежда на нашата територия, буквално смисъл. Чек, чек, чек. Това означава, глутена, че това глутена е казват, дървено желязо. Буквално, не. Значи, глутена казват, че това е един вид протеин, който бил като дъвка и ние като го едеме, той ни се призалепвал на вътрешната страна на червата, там оставил, събирал и хората започнали да се чувстват зле и да умират. Има, между прочим, такава болест. Те са около 6 човека на 1000 имат от раждането си непреносимост на глутен. Всеки ли се нарича. Но няма значение. И моята жена има алергия на мед. На мед? Към мед? Да. На пчелия мед. Една лъжица и тя носи такава, става красива. Моят дядо беше така от плод.
Да. Половин плод, тоест, някакъв праскова, ако издейства, подълъж, може да умре. Ако глутена беше вреден, след 15 000 години ядене на хляб, ние в момента трябваше да имаме 15 очи, 13 ръци, а пък и нямаше, нямаше как да стигнем. Пак те питам, население 8 милиарда. Може ли хляб без глутен да съществува? Може. Това е примерно. Хляб. Да, хляб, да. Ама има не от ориз или от царевица? Ли, от царевица, да. Не. Хляб от пшеница. От пшеница, не. Не. Значи това дето ни го разправят в магазина. Не, може, хляб, да, там може, да, там това не е хляб. Той има толкова неща в него. Той със сигурност е без глутен, но не е хляб. Да, не е хляб. Това ми харесва. Значи, какво е хляб? Дайте да се разберем. Това не е хлебно изделие. Говорим за хляб, който е съхранил в себе си технологията и традицията на направа. Умесен, починал, за да може да се ферментират нещата, да се надигне, да поеме въздух, да разработи тази малка цивилизация в него и да порасне. Ние да кажем на къде тя да върви, къде тя пеща да се отвори. И това нещо изисква време, технология, направа и знание на химически и не само биологически процеси, които се случват в хляб. В безглутеновите хляба няма какво да се случва. Там няма естествени процеси. Просто няма. Тоест, те са вредни. Най-хубавия безглутенов хляб на територията на планета се нарича тортиля и това е стар хляб при инките, при майите и това е царевични тънки питки. Без квасове. Ако някой се чувства инка или индианец, да заповяда. Аз лично имам една друга и в нашите дебели книги пишат така. Сега дали е верно, дали не е верно, нека хората сами да си решат. Но ти знаеш, моя дядо се казваше Венцислав Евтимов, човек, който написа първата книга за йога в България. Казва се, не знам. Още във времето на бившата власт. Това е човека, който направи възможно, че йогата да бъде оформена като главен и вид спорт в нашия календар на спортовете в България, като вид здравословна гимнастика при което. Това, между другото, единствената книга, казвам за нашите слушатели, хората, които ни гледат. Това беше единствената книга за йога. Да, толкова подробна. Да. В комунизма. Да. А тя беше. Която е написал твоят дядо. Да. Но знаете, че йога е не само гимнастика. Йога е диета. Йога е начин на живот. Да. Изядва хиляди неща. Знаете, че по-голямата част е против всички йоги не идат месо. Те са, в буквален смисъл, вегетарианци. И вие много години подред съм спорил с дядо, но ние с него стигнахме до едно примирие, за да не се караме на тая тема. Много да го прости дядо. Беше крайно мъдър човек, много видял. И че основата е баланс. Равенството между доброто и злото. Но това е в света, в който ние сме се родили. Ето тук започва най-интересни истинки. Аз, като българин, и като знам, че моите всички предци, аз ти знаеш, знам до четвърто коляно, те са родили тук. На тая територия. Те не идват от Индия, те не идват от Мозамбик, те не идват. И ние генетично приемаме продукти, тъй като ти и аз сме плодове на хора, които години и поколения подред, хиляди години, са живели тук на тази територия. Да. И те са яли и са консумирани на неща, които тази територия ме давала. И това никак не са банани, мандарини, ориз, домат, патладжан. Това всичко са нови продукти. Нови. И колко по-малко тези продукти хапваш, толкова ти по-хубаво се чувстваш. А ние какво сме си гледали? Зърнени продукти, лапът, ряпа, вместо картофи. Наш продукт.
Тук прекрасни нашите плодове, малини, ябълки, круши, сливи. Помелоски тук не се е раждало, разбираш. А ти защо не ядеш ли помело? Не, не ям. Картофа? Ми, то е чуждо. Оле, ти обръщаш просто всякакви и представи. И това е, именно казвам, човек се чувства, когато знае кое е лошо и кое е добро. Когато аз ям отгледано в нашата родопа агнешко. А не такова от Аржентина. Или свинско. От едно село е тук долу. До Пазаджа, където човека знае, че гледа 20% и само това ме е бизнесът, целият човек. И всяка година ги продава по приятели и че това е домашно гледано без различни някои неща. И когато го заколи и отидеш до него и първото парченце сланинка на огъна ударил, да ви върна ли сега в десото всичко? Та въпросът е друг. Въпросът е, че това всичко е тук наше место. Българина толкова са го извратили с годините, че при наличие на голяма река и цяло море, ние не сме рибноящен народ. Българина не е рибноящен народ, а рибата спасява половината Европа и цяла Русия до ден днеш. Еми, дай да погледнем, братите гърци, ми те една риба и до ден днешен се палят и като ходим да почиваме там, калмари, скаритки, ципура. Да. Нали? Да. Ой, риба, що да не се похванат с едно агнешко? Но пак казвам, това, което е, българина стана чуждополковник. Толкова силно, че когато идва, чушката, червената чушка, ние започваме толкова силно да я гледаме и да експортираме. Готови ли сте къде? На територията на сегашна Украина и Русия, на бившата Руска империя, така че в тихния книжовен език червената чушка се нарича български перец. И те няма друго название. Това както на Лагушлаев му вика българка. Да, това е книжовен. Нали? Смешно, но факт. Представете, само че това е чуш продукт. Да. Но този продукт наложен и до ден днешен хората си вярват. Когато едеме неща, които се гледат тук, които хилядолетия тук са се растили, при нас всичко ще отлиша. Благодаря да си спомня старите рецепти, които ги има написани и съхранени в манастирите. Тоест да си помисли как може да сготви с извинение кокошка с вишни. Човека, хората са забравили. Него го възпитава да ходи, да работи, да купи пет кебапщина, запали с карата и така и с хляба. Да ни цени, а да се наеде и да продължи робското си съществувание, без да разбира смисъла на живота в простото спокойствие, просто да получаваш удоволствие, даже от противното си. Как може да изтап? И тук сме рови, и тук сме смачкани, и тук сме манипулирани. Смачкани сме психологически, това е години подред. И всичко и това бяха комунистите, дръжки. Всички казват, миналия строй, той е най-виновен. Именно миналия строй е сложил най-много паметници на наши герои. Възрожденци. Възрожденци. Това е факт. Именно миналия строй издаде толкова книги, да, свързани с българската история, фототипни. Именно в миналия строй съществуваше Людмила Живкова, сега я няма. Да, и ние бяхме единствената държава в света, където имаме, ето не толкова отдавна, знаеш, един монумент в Америка беше сложен, брутално. Да. А ни следващия монумент, където има капсула на времето, е нашата асамблея Знаме на мира, която тъне в разруха. Какво лошо в тази идея? Нищо, нищо. Но човека и хората, като говорим за хляб, квас и мая, маята, да, продукт на съвременното време, но не е вредна. Тя е мъртва. Ти не можеш да се отровиш с нея, ако използваш малко в нейното направо и чакаш да минат ферментации, т.е. проблем на народно втасване. Дълго, като бабата е чакала. Да, помниш в гостите преданите как при нощта хляба се надига по-добре, не през диня. Когато да. Господ не е на небето, а Господ пия, там луната гледа. Нали?
Тя е спокойна, тя го глади. Нали? Да кажат, когато луната удари тестото отгоре, със лъчите си, разбира се, хляба посребрява. Но и така нататък. Това са едни така други същени текстове. Но, във въпроса на направата е това, дали хляба е направен с захваска, това е правилно, технологично, вкусно, изискащо време и особено внимание на пекара. Но даже и тук вече почнаха измамите. Защо казвам почнаха измамите? Ето в момента има пак структури, които продават сух квас. Тоест химически направено цвят и вкус. Това не е живо нещо. Това е имитация. Това е лимонада с вкус на малина, която няма малина. Това е фанта с вкус на портокал, която няма портокал. Прощавайте, не са ми платили от Кока-Кола. Но и, факт. И на мен не са. Но факт, разбираш ли? Да. Ето го има. Хората ти отказват и пишат хляб с квас в магазина. Затова съветвам всички, както и тебе. Купувайте хляб при човека, който знаете. Който знаете къде е всеки Божи ден. Имате му доверие. Тъй като именно вие може да му кажете в лицето на него, че тук той е сгрешил, че миналия път хляба бил отвратителен, че не е бил солен или пресолен, или напротив е бил вкусен или невкусен, неопечен, недоопечен. Но има с кой да си общуваш, а не с стелажа в магазин. Общувам. Може би това е... Именно. Това е вълшебна проблема. Това казах. Магията на хляба. Да. Магията на хляба. И тук и тогава един пекар ще каже, о, днес взимаш ръжен хляб, ще едеш риба. Да, каква риба ще едеш? Ей, пак, за хляба и рибата. Седем хляба и пет риби. Не, как беше? Пет хляба и риби. Нали? Но удивително е нещото. А народа това нещо и в момента имат и вярват на един прекрасен пиар. Давам пример. С пиара много ми харесва. Думата пиар, нали знаете, public relation, но реклама в България, това е между прочим много хубаво течение, прекрасно американско изобретено, създаване на определена картина и действие, свързано и с реклами и така нататък. В България това е толкова изопачено и всичко е чудес, това, че не работи правилно. Но това да е народ. Не, ще те поправят. А работи правилно за определени хора. Да. Значи, благодаря за подправка. Значи, ето да, не толкова да, нека при 5-6 години, навсякъде по магазините се обяви така наречен хляб без брашно. Забелязали сте го, един тъмен хляб с много семена и така нататък. Малко хора знаят, че да, реално такъв хляб е възможен. Хляб, който няма брашно. При което е пшеничен или ръжен. Това е технология, пак идваща във времето на Първата световна война и е забранена после тая технология, ще кажа от кой. Това е технология, в която зърната се накисват, не се мелят. Економиза се меленето. Зърната се накисват във вода в определено време. Те омекват, отпускат своите ни шесте, добавят хората за кваска и сол в едни туклички и формички такива, го опичат и става хляб без брашно, наистина хляб, брашно в него няма. Това е пречен и немски хляб. Това е именно немски хляб. Готов? Забранен за армията от научния институт на хитрост в Германия. А на нерпе. Да. Забранен за армията. Защо? Нали е много полезен? А дръжки не е полезен. Той е три пъти по-тежък за стомаха ни, тъй ти получаваш едно зърно, което е къде е успело да се добре да се умикоти, а от вършната количка на хляба стана твърдо и стомаха. И сутрин, обед и вечер. Между прочим, ето, за белия хляб. 46-та година България се сменя пенсионната система. Тогашно правителство преписа населението и готов продължителност на живота. Аз обожавам българските закони. Това отношение ще са много хуманни. И казват, изследване документално, може да се обърнеш официално, има хората, записи, това официални
Вече, слава Богу, свободни документи. 46-та година селско население, средна продължителност на живота 38 години. Градско население 46 години. Да, не се огледай тръг, антибиотика е бъл рядкост. Наистина рядкост. Разбира се, тогава правят първата пенсия за жена 55, за, жени, за мъжете 60, т.е. никакви шансове, защото да ще доживее, нали? Но ето имаме пенсионна система. Сега нещо подобно правят. Затова казвам, че законите винаги са хуманни. Брутално, това е геноцид да. Просто. Това е държавен геноцид. А сега геноцид. Какво не е ли сега по-различно? Да не говорим на тази тема, че ще запалам. Да, да. Но ето казвам тогава. Това е геноцид. Да, но... съвременен геноцид. Да. Обаче хората правят едни изследвания и след това с заповед на тогавашното правителство напълно изчезва тъмните хлябове от българската трапеза. И ние имаме хляб България. Или Стара Загора, в зависимост от града. Но това е хляб бял от първо класно брашно тип 500. Т.е. брашно, в което има 5% тетан. Хляб Доброжа, който има от брашно тип 650, с други думи от бяло брашно втори сорт, с по-висока тетан. Хляб Типов, който хората си мислят, че е тъмен хляб. Това е бял хляб от брашно трети сорт. Като стар пекарски виц, казвам, отиваме в пекаря до момничара и му и го пита. Прощавай, имаш ли днеска типа обръщна на тъвика? Изчакай малко, още не съм замел мелница. Но до тук няма пълнозърнесто брашно. Имаме три вида бели брашно. А защо белите? Къде отиват триците? Отиваме да си храним животните, нали така? Точно така и става. И няше ковиджолодно промишлен комплекс, край на 89-та година, когато всичко се срутва, свързано не само с български процеси, основно с международни процеси, една глава на населението в България имало 4500 глави животски глави, като зайци, кокошки и така на глава на населението. 4500. В момента ме е страх да питам колко има. Това трябва, те животни се хранят. Обаче, нали той е вредният хляб? Ни прави 9 милиона. Ама на какво основание се прели това решение? Удивително. Градският жител. Градският жител в това време, 36-та година, се облича прекрасно, с едни такива часовници до тук, знаеш, едни такива бомбенца, как моето, може по-добро. И яде бял хляб, пие винско и гледа на всичко, що е женско. Един такъв прекрасен интелектуален начин на живота. Селският жител яде основно тъмен хляб. Рядко яде месо. На празници. Фитнес от сутрин до вечер. Прекрасен здравословен начин на живота. Средна продължителност на живота 38. Градски 46. А защо? Тъмният хляб. Той яде ония боб и оная леща с пълнозърнистия църен леп. А вътре в той ценното брашно са смели още и оттам. И сум, боб остана, и леща, всичко брашно. Всяка къща различно брашно си е правил всичко, което там го едно брашно става. И зато и всяка селска къща различен хляб е имало. Да, ма това са черни тежки хлябове. И с храната, която той яде, и това е сутрин, обед и вечер. И с прекрасния фитнес сутрин, обед и вечер, прекрасна природни условия, предпалящото слънце на тракийските полета, не повярвайте, кратки стил на живота. И тогава първите примърши. Ето ние, лошите. И ние ставаме 9 милиона. А ръженият хляб и пълнозърнестният хляб са се давали само с готов купон от лекаря. А в момента всички деме именно същия той ръжен хляб, аз сам ям ръжен хляб, защото съм диабетик, не го крия. Това е нещо, което е абсолютно нормално. Изял съм своя шоколад, съм изпил своята бира, но въпросът е друг. Пак начин на живот, ето аз не съм на сложни лекарства, аз съм на диета, на начин на живот.
именно гледам да не ям чужди прекрасни неща, които и съвременната цивилизация ни носи. Постоянно при което. И това активно се пуска през кое? През средства на масова информация. И ние гледаме известни готвачи, които готвят нещо, което е вау! Сини такива цветчета, пък ръка пълнака. А тящо българското родно. Аз удоволствие бих гледал един прекрасен мастер-шеф готвач, който 3 часа и половина ми върти пред телевизора едно правилно чеверме. И при което да пее хубави наши песни. Няма да пусна такова. Защо ето да се съберат и да попеят наши възрожденски песни, камо ли народни? Народни е ясно, че това не е на почет, не е модерно. Ми да, не е модерно. Не е модерно. Ама именно тая немодерност ще ни докара до такъв степен, че когато бяхме на гости с моята супруга в Англия, изпахме в едно семейство, приятно, и вечерта ни казват на вечеря, което е между прочим крайна рядко за тях, да не сме някъде, седнаме за вечеря, бях сложил някакво месо с грах, наистина вкусно, може да се каже, т.е. нормално е обхапване, и жената пита прекрасно сготвено, благодаря, как са го сготвили? И тя каза, много лесно, просто отвори, пика го 100 бек микронова, тъй като това е по фабрикат магазин. Пак нарушени традиции, и после искаме да бъдем здрави. Не, така и с хляба, докато не разберат хората, че и самата технология да върнат, нашите предприятия могат да върнат тази технология назад. Ще печелят по-малко. Да, ще печелят по-малко. Значи няма да. Тогава това нещо, което те правят, е хубаво да бъде казано, че това е хлебно изделие, а не хляб. Всички, които ни гледат, искат да чуят не само такива ненормални мнения, като сега, но най-важно да се докоснат до тайни, които хората пишат в книгите, които издават. В едни фърчащи листчета, написани на коляно в парка. Но на тези листчета, може би две речения написано това, което вие не знаете. А може би, което не са знали и преди, може би няма да знаете и бъдеще. В студио ни том идват такива хора като мен. Обикновени хора, обичащи своето професия, своят занаят, хора знаещи, хора на науката, хора, които имат друго мнение, за да ни помогнете, не на мен, на студио ни том, но този прекрасен колектив, абонирайте се за техния канал. Натиснете е това нещо. И най-накрая има там една камбанка, за ме и не е натиснете. Няма да сбъркате, защото там, след тази камбанка, звънът, който ще чуете, не е просто едно съобщение. Това значи някой ще ви да каже истината. Давайте здраве!